Какво ви става на вас повечето мъже, бе? Постоянно повтаряте, че напоследък децата трябва да останали при бащите си, защото видиш ли ти, жените им не спирали да ходят, били като неозаптени тигрици. Ами че вие какво правите, бе, да не сте по-различни? Като гледам какво се случва, тези деца наистина не знам къде трябва да останат. Дано да са живи и здрави бабата и дялото, защото ще е най-добре при тях. Сега ще ви кажа една статистическа информация. Над 60% от бруталните и вулгарни и цинични коментари, които се пишат под публикации в разни групи и не само, на с извинения разголени жени, са писани от мъже с по едно, две и три деца. Ти влизаш в профила на този човек, как такива неща пишат, те са толкова умни, изобретателни, кайси, праскове, гроздита, големи и малки манджи, кисело, сладко, солено, риба и така нататък, няма значение. Влизаш в профила и на корицата какво да видиш? Таткото с майката, с децата на професионална фотосесия на дядо Коледа. Ага. И същия този човек точи лиги на други жени, да ни говорят, че някои си плащат в онзи прословутия известен сайт, няма да му казвам името, за да гледат на живо и така нататък. Значи ти имаш право, жена ти да не е по-глупа от тебе, бе. Ти имаш право да ходиш, а тя не. Това са двойни стандарти. Аз не знам някъде да го пише в кодекса мъжа да има право да ходи, пък жената не.